Ou seja, Como viste o não, partido e se vai ter que recuperar esse gol. que te arrependas mais depois de marcar o gol? Ah, foi uma partida muito difícil. Deixa tudo em match. Entramos para buscar o resultado. Fico feliz em marcar o meu primeiro gol na Liga Europa. Влязахме на терена, търсейки положителен резултат. И също така съм много щастлив, че вкарах първия си гол в Европа. Infelizmente o resultado não veio. Agora é trabalhar para buscar o resultado lá na Lazio. За жалост, резултатът не е положителен, но сега трябва ние да работим, за да спечелим мачовете си. Караш в трети пореден двубой. Колко точно те радва това и надяваш се тази тенденция да продължи във всички турнири? Fico muito feliz em poder estar marcando na Liga Europa. Много съм щастлив, карайки в Лига Европа. No meu terceiro jogo consecutivo. Моят трети пореден матч. E vou buscar mais, se Deus quiser. И ще търся още попадения, ако Господ позволи. От тук нататък няма какво да губите. Дали ще видим подобни игри в Европа за бъдеще? Sim. Vamos entrar para ganhar. E se Deus quiser, jogar da forma que a gente vem jogando todos os jogos. Да, ще търсим да спечелим и ако Господ е с нас, ще излезем победители. Отговорите предстои следващия мач да отговорите гостуване на Лацио в Рим. Смятате, че може да очакваме победа, сензация? Ah, com certeza. Pode esperar uma entrega de todo o grupo e, se Deus quiser, buscar o resultado positivo lá na Lazio. Наистина ще дадем всичко от нас, ще търсим положителен резултат и както пак казах, Господ ако е с нас, ще победим. Всичко.